И костя хора, аз съм Пач. И днес снимаме в на Dual сервера Paradise Factions. Нали така беше? Paradise Faction PvP, да. Да, както виждате с ново скинче съм. Ето го. Така са. Исках днес да ви разведа малко и с спауна и тези глупости. Така, сколфа паса, 30, добре. Исках малко да ви разведа и спауна. Добре дошли в Paradise Faction. Добре. Да. Тук е Ender Chest-чета. Deadleg имам. Да, вижте ми Ender Chest-та. Меч ми е шарп настройка. Сега ще си пробвам късмета на още една кирка. Тъй като тази е... защо лагна? Тъй като тази е Silk Touch 1. Искам да си енчантна някаква фурчанка. И да. Време е да енчантваме. Ето. Или меч да енчантна. Какво да енчантна? Не, меч имам. Айде. Ще енчантнем една брадва. Така, преди това да енчантна, най-накрая това ще стане. Значи, сега ви покажа сервера, значи пишете warp и почват shop, enchant, event, food, info, jump, nether, pvp, repair, trade. Така, започваме от warp shop. Шопа трябва е така да го напишете. Ето така. Сега, за скайп за връзка, Dual BG, новия му скайп. Ето така е. BG. Ползвайте си клипа и го добавете. Също така ще има канал. Също така канала му ще е в описанието. И да. Така, тук има този шоп. Е построен за... В смисъл, тук най-важните айтеми за оцеляване. В смисъл, TNT, да рейдвате, така, продавате тук. Мен преди малко ми гифнаха 1000 пари, защото спечелих трети на Jump евента. Сега Warp Enchant, където ще ходим след малко. Така, вече не ме лагва на клиповете, може да се успокоите. Така, тук кравичка, всичко. Така, сега ви покажа отгоре енчантинга. Това представлява. Да. Warp Events. Той има кефи. В смисъл, доста са се постарали хората. Ето. Ето, то е така ви спамва. Е там. Така, ендър честове. Да, тук има едни честове. Да, е тук. Къде Дил ги копирва и после ги слага и чупи. Да, го чупи като лут и хич не му лагва. Скивайте. И да. Сега да преминем към следващия ларп. Следващия ларп е Warp Food, откъдето може да си нафармите храна. И да, аз имам храна. Така, следващия ларп е Warp Info. Да, сърцата ви сърцата на прасетите и те. Така, инфо, не използвайте хакове. Скайп за връзка DLBG. Ето, стоп. Паузнете си клипа и вижте скайпа. За да видите ларповете, ларп, така, това го знаеме. Не спамете, не псувайте. Окей, full AUK, cancel, AUK start, да. AUK-ове, да, има тук хиляди неща. Full promote, тук това е за да добавите някой, да го направите модератор в факшена, тук да клаймнете, инфо за факшен, да, в create, в invite, за повече информация в help, ето help,
И тук ви излизат много команди. Ето. Даже в Help 2. Да, ето. И да, отиваме сега на Warp Jump. Оле, като гледам нагоре съм с 105 фрейма. Така, това е Warp Jump, което преди малко го минавах. И спечелих трето място. На това цялото. Така, ето тук почвате да си скачате като почне Jump евента и такива глупости. Тук отстрани ви излиза статистиката, килове, колко имате Аз имам едно умиране 0 кила, 15 човека онлайн. Сървърът е от вчера, ония ден да е. Или вчера, не помня. Така, нека да отидем на Warp Nether. Недър, аз пък Nether, като много повете. Айде бе. Ето. О, как ми лагва тук. Не ми лагва. Добре. Warp Nether. От към май може се грифа. Не знам. Не може. Не са се постарали много. Тук гледам така. Nether. Тук май може да се чупи. Добре, Warp, PvP, много яко. Сега пускаме се на F1 да е по-хубавичко. Така, това представлява Warp PvP, нали, тук ви спамва. Вие отивате, това е, да, слизате тук така, тук май PvP. Или не, трябва да паднете долу и вече е PvP. Няма да слизам долу, защото могат да ме убият. И да. Значи това е един кораб, който са го направили във въздуха. Ето. Нямам флай да ви покажа. Админите не искаха да ми дадат. Да. Сега отиваме на Warp Repair. Warp Repair. Така, тук ви спамва е тук. Може да използвате анвилите. Така, това е за анвили само, не е табелки или такива неща да ви иска пари. Това ви е за левел. Друго, в момента в сървър има 14 човека. Така, админа е Панев. Да Дерби Панда е това Дил е онера, главния. Кажете хина. Аз сега се сетих да го напиша. Добре, това няма значение. Май явно никой... Добре, това ви каза. Само той. Така, идвате тук. Правите... Трябва да заснемете клипче, за да... После го правите на DL27. И той после ви такова. После гледа клипа и ако е измамил, бан за 2 дена или там колко беше. И тук качвате се. Това са декоративни къщи. И тук вече главно може да се трейдвате. Отивате тук. VIP трейд. Така тук. Така ето виждате. Това се затваря. Не може да се измъкнете. Да, тук пише subscribe за този пич. Така. С ново скинче съм. Ето. Да. Да, хора, това ще е от този епизод. Само да ви покажа хома. Него не съм го показал. Така, тук ви спамва едно това купче. И тук вече това ни е
В смисъл, че изчита бревен станове. До разхвърляне сме малко. Тук почват